AI не е бъдещето, поне не е и бъдещето на маркетинга. Интернет и социалните мрежи са заляти от нискокачествени автоматично генерирани видеа, текстове, снимки, аватари, в най-добрия случай просто бездушни и изглеждащи нелепо. Или дори отблъскващи, понякога откровено глупави и дори опасни. Не са приятни нито за слушане, нито за четене, нито за гледане, нека бъдем честни. Използват се масово и от обикновени потребители, и от брандове, просто защото сега това е модерно. Да, AI променя социалните мрежи, но дали е за добро? Съществува реалната опасност само до 1-2 години по-голямата част от съдържанието, публикувано в тях, да е AI генерирано. И теорията за мъртвия интернет да стане факт, да се превърне в едно непривлекателно, напрягащо и бездушно пространство, отблъскващо хората. Това е единият, лошият вариант. Но всяко действие има равно по сила противодействие. Другият вариант е очовечаването на социалните мрежи. Създаването на все по-човешко, емоционално, лично, автентично съдържание. Трансформирането и по-скоро връщането на социалните мрежи към изначалната им същност. Да ни забавляват, да ни свързват, да ни вдъхновяват, да ни е приятно в тях. Вярвам, че вторият вариант е по-вероятният. Да, със сигурност предстои голяма трансформация в света на маркетинг и социалните мрежи, но тя няма да е AI революция. Ще бъде нещо тихо, просто и чисто човешко. И ще успеят тези, които познават човешката природа и човешката психология и я прилагат в маркетинга си. Бъди един от тях, научи повече в линка.